Много благодаря, господин Председател, и се извинявам, че малко бавно вдигнах ръка на Вашия въпрос. Аз искам да взема отношение по темата на тази точка, именно избора на управител на БНБ. Искам да кажа две неща. Първо, от моя гледна точка като макроекономист, който тясното му поле е парична теория и парична политика, това, което се случи онзи ден в бюджетна комисия, беше изключително позитивно. Аз излязох от това заседание с много позитивни чувства, защото имахме двама кандидати, които бяха на, според мен, високо ниво, които казаха смислени неща, очертаха доста смислена визия за това какво биха правили, ако станат управители на БНБ, с добре защитени аргументи и много добре отговориха на поставените им въпроси. Аз мисля, че това, което се случи в петък на заседанието на комисията, е един добър пример за добре проведена процедура с качествени кандидати. Искам изрично да благодаря на колегите от ВЪЗРАЖДАНЕ, че представиха такъв кандидат, защото той истински допринесе за дълбочината на дискусията. Това е първото, което искам да кажа. И второто, което искам да кажа, е, че спора по въпроса дали влизане е възможно най-бързо на България в еврозоната с сегашното ниво на реална и номинална конвергенция, което имаме, е за предпочитане или не е за предпочитане, не е абсолютен въпрос, а е относителен. В сравнение с какво членство в еврозоната би представлявало рискове от сорта на асиметрични шокове и така нататък. В сравнение с валутен борд, отговор е не, защото при валутен борд рисковете от асиметрични шокове са абсолютно същите. Няма разлика. Виж, ако бяхме като Польша, имахме независима парична политика без валутен борд, тогава можем да влезем в този спор. Но с валутен борд този спор не съществува, защото е едно и също. Няма разлика. По отношение на асиметричните шокове, по отношение на вероятността от евентуална рецесия. Да, при валутен борд има възможност БНБ да управлява и минималните задължителни резерви до известна степен, не твърде много, но знаем добре, че при членството в еврозоната инструментите на макропруденциалната политика, които могат да бъдат доразвити, си остават национален приоритет и не се променят. Тоест може да се води политика антициклична за българския цикъл и политика, която да номинално да омекотява асиметричните шокове и при членство в еврозоната. Разбира се, както и при валутен борд, и в членство в еврозоната, те ще са много ограничени. Но разликата е важна. А разликата хич не е голяма. Тоест, рецесията, за която господин Христов говори по време на заседанието, аз мисля, че имам доста време. Рецесията, за която господин Христов говори като възможна опасност по време на заседанието при валутен борд, той каза, може да има да изтрие 11-12 милиарда лева, нали, което е повече от всичко. Да, само това е рецесия при членство в еврозоната. Рецесия при валутен борд ще изтрие 9-10 милиарда лева, т.е. разликата е 1 милиард. И това е политиковата разлика. Ние избираме между един реално съществуващ режим и друг режим, в който да влезем. Не просто някаква нирвана. Това се нарича, между другото, грешката нирвана, която се прави. Че презумираме, че ако не е еврозоната, ще е някакво идеално нещо. Не, няма да е. И затова трябва да сравняваме двете несъвършености, а не да се преструваме, че едното би било съвършено. И там намирам аз проблема и с доклада на БНБ. Иначе, добър доклад. Чел съм го подробно, с подробни записки съм си водил. Там никъде не се прави сравнение с, а при режима на валутен борд не би било така, защото не се прави това сравнение. Съответно, няма как този доклад да ми послужи да вземем политическото решение. Поради което смятам, че този дебат трябва да продължи. Той е изключително ценен, но искам отново да завърша с това, че и двамата кандидати бяха на високо ниво и аз бях много доволен от процедурата в петък. Благодаря ви.